Валентина Иванова, треньорката на Стиляна Николова. Последни дни от подготовката на Спорт Палас, преди да отлетат към други участия, естествено към голямата цел Париж. Как върви подготовката? Доволна ли си? Караш ли се много на младата дама? Въобще справя ли се? Младата дама се справя чудесно. Подготовката върви по план. Тук сме вече втора седмица на Спорт Палас, където се подготвяме за две международни участия в края на месец юни и средата на месец юли, след което ще направим лагер от една седмица във Франция и живот и здраве на 5 август би трябвало да сме в Олимпийското село. Всичко за сега е добре и наред. Здраве е момичето. Здраве е. Пожелавам си да е здрава. А двете състезания къде са? Бърно и Милано ли? Не. Първото състезание е в Кайро, а второто е в Кушнапока. Какви са като форуми? Световни или гран-прита? Не. Първото състезание е международен турнир, второто е Челендж Купа. И това са последните две места, на които искаш да ги видиш, как изглеждат нещата? Да. Какви са съчетанията на Стиляна? Съчетанията на Стиляна са тези, които подготвяме цялата година и целия сезон за Олимпийските игри. Съответно 4 уреда. Знаете, че формата на Олимпиадата е 2 дена по 4 уреда. Квалификация на 8 август, извинявам се, и финал на 9 август. И двата дена са по 4 уреда, т.е. много бой, така да го кажа. Натоварени ли са много с сложност, с елементи? След Европейското първенство не съм правила значителни промени. По-скоро направихме подготовката с цел сигурност на изпълнение, артистичност и изпълнение. Това е смисъл, като да няма грешки, да няма престъпвания, да има увереност. Това е. А напрежението покачва ли се? За сега не. За сега е добре. За сега е добре? Да. Ти как се чувстваш във Варна? Чудесно. А защо не идваш по-често? Защото сме много натоварени с останалата подготовка. Последен въпрос. Колко години сте заедно с Стиляна? 6. 6 години. Да. Много или малко са това? Достатъчно. Ще ти гледам в Париж и ще стискам палци. Много благодаря.